Владо Николов. И ето е тази точка. 70-15, да. Тези момчета са герои. Това, което се случи в този матч. Годината е 2015. 9 октомври, Арена Армеец София. Уникални български мъже, гордее се с вас. Браво! Наистина уникален матч на нашите момчета, уникална публика. Благодарим им за това, което направиха. Благодарим за този спектакъл. Фантастични Георги Братоев и Виктор Йосифов. 10-2. Пенчев напомня на младе Пламен Константинов, когато потрещаше на 6 метър и отиграваше по същия начин в зона 4. Сега Пламен е на скамейката, а Ники Пенчев продължава неговата роля на полето. Браво на Теди Салфаров! Феноменално успя да подсигури тази топка. 24-20. Поредно феноменално изпълнение на Владо Николов. България разгроми Германия с 3-0 на старта. Това, което се случи в този матч, наистина няма как човек да го види. Това, което представлява Арена Армеец, е една зала от 12 000 души, които в този момент наистина преживяват нещо неповторимо.